Čakaj, da te hvala. Ko je gol? Ko je gol? Koi ego, jadi dek mana berde, jadi dek mana sih, Hobbit tekuk, Hobbit, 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 Hobbit če, oba, brzo pritac, brzo, ajde pritac, ajde, взимай топката. Не, дай му дрънкалката. Ето. Горе, Хобит. А, какво пише тук, мамо? Я кажи, какво пише тук? Какво пише, мамо, тук? Какво пише, мамо? Ади. Ади. Ади ли пише, мамо? До тук ли съм? Иди тук да дваря. Ади, Стой вътре. Ей, главата. Ади.